Здравейте, приятели на Пловдивска обществена телевизия. Днес е понеделник, но няма да бъдем в спортна трибуна, ще оставим за четвъртък, тъй като днеска на гост ни е артистичният директор на Арт Номад, Андреа с Кристу. Bonjour Андреа, c'est merci que tu as été chez nous. Bonjour, bonjour. Бяхме на пресконференция, когато се представиха активности и дейности, които Каравана Фест ще има в Пловдив и предизвика интерес в нас да може да поканим Андреа като наш гост. Тук, както винаги, е и колегата Сашо Превазов, едно специално момиче, Ана Димитрова, която помага и ще каже с какво и как е в групата на Арт Номад. И моята дъщеря Станимира, която ще помага в превода на английски. Ако някой може да даде директно въпрос на английски, на френски, както искате, така може да разговаряме. Bonjour André, est-ce que tu peux dire quelque chose pour toi, pour nous raconter de quelle façon tu es dans la compagnie, qu'est-ce que tu fais et toutes les activités que fait les Art Nomads? Първият въпрос към Андреа е да разкаже нещо повече за него, да разкаже повече за дейности, с които Арт Номад се занимава и нещо, което ще бъде интересно по какъв начин са вписани в Пловдив 2019 и изобщо всичко, което може да бъде интересно за нас. Bonjour Miro, je vais répondre en français alors, puisque tu parles très bien français. On a créé Art Nomade avec ma femme, France, qui s'appelle France, même si elle est belge. Elle est française, mais on a créé la fondation en Belgique. Non, ma femme s'appelle France. Ah, elle s'appelle France? Mais elle est belge. Ah, elle est belge. Voilà, donc c'est France de Belgique. Et on a créé la compagnie en 2003. Et c'est une compagnie de théâtre itinérant. Donc l'idée c'était de faire du théâtre itinérant, donc de voyager avec notre structure pour accueillir les spectateurs et de proposer des spectacles dans l'espace public, de manière à inclure les spectateurs dans la représentation. Неговата съпруга се казва Франс, независимо, че е белгийка, и през 2003 година се даде компанията, която има за цел да създава публични спектакли не в зала, а на улиците на различни пространства, които са пригодени за такова нещо. Vous voyagez beaucoup avec des compagnies et vous faites des spectacles en Belgique ou d'autres pays? Oui, on fait des spectacles un peu partout, en Belgique, en France, au Luxembourg. Voilà, aujourd'hui on est en Bulgarie, on est allé jouer au Québec déjà, au Maroc. Que des pays qui parlent français ou quoi? Beaucoup de pays qui parlent français, pas la Bulgarie. Donc là, on est avec un projet qui est multilingue, en tout cas sans parole. Et puis quand on doit dire du texte, il y a quand même un peu de texte. Soit on enregistre le texte, soit on fait appel à des comédiens locaux, comme ici on va travailler avec Anna ou avec Nikolai, et qui vont dire le texte en bulgare. Alors. По принцип, Арт Номад е групата, която посещава повече страни френско-говорящи. Тук е по проект на Пловдив 2019, но по принцип има и спектакли във Франция, в Белгия, Швейцария, в Квебек, в Марокко. По принцип френско-говорящи държави, но тъй като в момента има проект, който е свързан с Пловдив 2019, те са и в Пловдив. Vous allez commencer quand votre équipe ici de faire des spectacles en Bulgarie à Plovdiv? On a commencé puisqu'on est arrivé avec une douzaine de compagnies itinérantes, donc des compagnies qui font du théâtre itinérant. On a commencé le 1er juin, donc samedi passé, il y a 2 jours, à l'occasion de la fête des enfants. Et on a commencé sur 3 sites différents. On a commencé sur le site de Grebna Baza Rowing Channel, sur le site de Stolipinovo dans une école, et puis sur le site de Trakia. On a commencé lundi avec des workshops, avec les spectacles de différentes compagnies venues de France, Belgique, Italie et Suisse. Компанията е започнала с представлението още от 1 юни, по случай Деня на детето. Ситуирани са на 3 различни места, като каравани или как се води точно? Като комплекс. Лагери. Артистични лагери. В Тракия, в Столипиново и в Гремна база. Спектаклите са започнали още от 1 юни, по случай Деня на детето. Qu'est-ce qu'on fait à 1er juin comme des spectacles? Alors, par exemple, à Trakia, il y a plusieurs spectacles qu'on propose. Il y a un spectacle qui est proposé par la compagnie suisse Les Arpenteurs. Le spectacle s'appelle Odyssea, voilà, c'est un spectacle qui retrace l'histoire de Homère, de Odyssée évidemment. D'Odyssée. Voilà. C'est du théâtre physique, très physique, avec aussi des artistes bulgares qui racontent l'histoire. Ah, il y a des artistes bulgares? Il y a 2 artistes bulgares, 3 artistes bulgares aussi qui racontent, qui lisent le texte en même temps que la compagnie suisse
interprètent l'Odyssée. Ah, il n'a pas des spéciaux trucs, des oreillettes? Alors ça c'est pour notre compagnie, avec Art Nomade, on a un spectacle qui tourne autour de la joie. Et donc ça s'appelle Il y a de la joie, en anglais Where is Joy. Where is Joy. Et voilà, ça c'est un spectacle de théâtre d'objets, où ce sont les objets qui racontent l'histoire la malheureuse histoire d'un mouton noir. Et les spectateurs ont un casque pour écouter toute la bande son et écouter les instructions aussi en bulgare alors. Et puis en fait on essaye de rendre nos spectateurs joyeux. Et on va faire un spectacle ici en Bulgarie comme ça? Oui, on a commencé samedi, on a joué dimanche. On joue demain encore, mais il y a des compagnies qui jouent aujourd'hui. Aujourd'hui, il y a le Jardi Cabaret aussi, de la compagnie des chemins, le Théâtre des Chemins. Ça, c'est un voyage musical à travers des instruments qu'on peut fabriquer soi-même. Donc, on joue de la flûte dans des roseaux, on joue de la clarinette avec des bambous. Enfin, donc, c'est à découvrir chez eux. Et puis, il y a aussi la compagnie de Pierre qui est venue avec à cheval. Ils sont venus à cheval depuis la France. À cheval, c'est où ça? À cheval, donc. À cheval? Oui, avec oui, cheval. Avec des chevaux et avec des roulottes. Chevaux. Voilà. Et ils ont fait un long voyage de 7 mois pour venir jusqu'ici à Plovdiv. Ils viennent de Suisse? Non, de France. De France. Eux viennent de France. Страшно много неща разказва Андреас, които où est le programme quand on peut visiter? Le programme, on peut le trouver sur Internet, donc sur Facebook, Plovdiv Caravana. Plovdiv Caravana. Voilà, on peut aussi le trouver évidemment sur le site de la Fondation 2019, Plovdiv 2019, puisque c'est dans le cadre de la capitale culturelle européenne que nous sommes là. Тъй като Андреас разказа много интересни неща, по принцип програмата, която те имат в момента, която тече от 1 юни, е на сайта на Пловдив 2019. Може да се види там, разказва за абсолютно за спектаклите, които в момента предстоят и които се случват, че има 3 български актьори, които са заедно с тях, които успяват да превеждат текста, ще има и музикални изпълнения, ще има специални слушалки, които всеки един от зрителите ще може да бъде напътстван в кавички по някакъв начин, да възприема това, което се случва на сцената. Да продължим с Анна. Анна, аз се изненадах, че сте си тук, но е много приятно, тъй като Андреас ни разказа, здравейте, че вие сте част от екипа на Арт Номад. Откъде си, как попадна при тях, с какво точно се занимаваш, защото аз мисля, че си част от тяхния екип. Ти пак си част от тяхния екип, но си българка. Да, аз съм част от техния екип по този проект. Те идваха, направиха няколко работивници миналата година, за да открият точните хора, които биха искали да работят с тях и които биха им свършили работа за това, което те имаха нужда. Аз съм от Пловдив, тук живея от 7 години вече, тук завърших и тук си останах вече за постоянно. Като аз и още един колега, момче и момиче сме, Николай Шопов, участваме в екипа им, като превеждаме, посрещаме гости и имаме така малка роля на гласа, който всъщност ръководи публиката, което вие споменахте преди малко. Как точно става това нещо? Всъщност не знам как да го разкажа без да издам концепцията на представлението, но в общи линии дават се слушалки на всички гости на представлението, в които те чуват определени звуци и музика и съответно нашия глас, който подсказва какво се случва или дава някакви цитати, избрани от Арт Номадс. Питай го, Мира, каква е разликата между обикновения театър и между този театър, който те произвеждат? What is the difference between your theater and our theater? I must be honest, I don't know your theater very well. So I've seen shadow theater in Greece. I've seen a bit of puppet theater here in Bulgaria. I've seen some performances also in Bulgaria, but what distinguishes traveling theater from usual theater, let's say, or theater in black boxes theater, is the relationship to the audience. We really try to build a relationship to the audience when we are performing traveling theater. And how is that? Because when we arrive,
we started the show, the performance on the 1st of June, Saturday, but we did not arrive on Saturday. We arrived 3 days before. So we arrived in the park in Trachea. Boris Pervi. And everyone in the park was seeing that we were building the camp, that we were putting the trailers, the caravan, the tents, the chapiteaux, that we were preparing something. And the camp is open. So that means that everyone can come through the camp and speak to us, trying to communicate. We try to communicate. And what we do is really being neighborhood to a neighborhood where we come. So we try really много дълго, Ана, приведи го, че много дълго става. Накратко казано, той сподели, че няма голям поглед върху нашия театър, за да го сравни. Гледал е малко театър на сценките в Гърция и малко куклен театър тук, но това, което може да кажеш за пътуващия театър е, че разликата му, основното му различие е, че има различна връзка с публиката. Например, те тук са пристигнали 3 дни преди започването на представленията, за да могат да построят лагера, да сложат, нали, всеки да разпъне палатка, да приготвят сцените. И в тези 3 дни нали, хората, които са в парка, виждат ги, запознават се, интересуват се, съответно и те се запознават. И това, което вече мога да кажа от моята гледна точка, тъй като от началото от първи съм част от лагера и също нощувам там, въпреки че съм от Пловдив, за да бъда част от цялата магия, е, че този свободен достъп на публиката да дойде до теб, да се интересува, да те усети като близък и да може да те попита каквото е на ума, това наистина никъде го няма и е много по-различно изживяване и по-приятно и за публиката, и за артиста. И това, което споменаш, е постоянно отворено и всеки може да влезе. Абсолютно. Ние по принцип работилниците започват от 3 или 4 часа на обяд и продължават, после се преливат в представления, продължават до късните часове. Но ние сме в лагера там от сутринта, всеки, който се разхожда, минава, отбива се, пита, представяме програмата. Доста е интересно и интерактивно. Тук е момента, Ана, да зададем един радикален въпрос на Андреас. Да. Кое налага театъра да се връща към изразни възможности и към формат, който е характерен за него още в античността, в средновековието? What brings you back in the past that connects you in today, the theater? What is the difference between the past and present? I wanted to say there's another big characteristic, and maybe this answers the question, of a traveling theater. That is that we build our plays also by the inspiration we have on the road. Let's take, for example, the ambulance theater, which will be there with us, which is here with us on the site in Trachea. They've been traveling for 7 months. And they built their show during their travel. So their show is totally inspired, because they do dance theater, is totally inspired by their travel. Another company that will join us is Les Maraudeurs. In Les Maraudeurs, they're coming by bicycle. Bicycle? Yes, so they left 3 months ago. And of course they are building their show on the way. Now, what's this is probably one of the most ancient theater type, because Thespis in the old ancient Greek was the first itinerant theater. We are on his steps, but Thespis made theater about what happened in his time. We do theater about what happened in our time. Okay, wait a minute, Anna, and translate. Например, има една компания, която също е при нас в нашия лагер в Тракия, NOMADES-ПЛОВДИВ. Те са пътуващ театър, музикален театър. Те танцуват, те имат инструменти, пеят и те, например, пътуват насам вече от 7 месеца, разбира се, с спирки в различни държави. И тяхното представление е изцяло построено и вдъхновено от пътя до тук. Това е, нали, нещо характерно за пътуващия театър, защото те дори да тръгнат с някаква идея, тя се надгражда и оживява по време на самия път. Има друга компания, която пък идва с колелета на СЕМ, и те също по този начин в момента съживяват и построяват този спектакъл. И както във връзка с въпроса, да, това е един вид най-стария начин за създаване на спектакли, нали, вдъхновен от обстановката и пътуването към
публиката по един или друг начин. А доколко той спомена, че има и хора и на коне, които са дошли. Да, има и с коне. И да. с коне. Да, коне, каравани, колелета, абсолютно всякакви Купон. начини. Купон голям. Няколко пъти споменавате този прекрасен пловдивски квартал Тракия. Да. Много ме е интересно, Андреас и неговата трупа ли избраха тази локация или тя административно им беше наложена, защото искам да го питам и нещо друго. Est-ce que vous, quelle vous proposez la destination en Trakia, la place de poser le chapeau là à Trakia? C'est qui vous proposez la place à Trakia? C'est vous qui choisissez la place ou quelqu'un qui vous dit il faut rester là-bas à Trakia? Alors, avec la fondation, on a fait le tour de la ville et la fondation Plovdiv 2019, capitale culturelle européenne, voulait aussi que les sites choisis ne soient pas au centre de la ville, mais que ce soit bien des sites qui soient autour pour faire une proposition artistique dans différents quartiers et pas uniquement au centre. C'est d'ailleurs pour ça que, par exemple, le site à Stolipinovo est occupé par une autre compagnie qui s'appelle Les Nouveaux Disparus, une compagnie belge, et parce qu'ils trouvaient important, et nous aussi, que le théâtre et les formes artistiques puissent exister dans différents lieux autour de Plovdiv et pas uniquement sur la voie principale autour de la... Значи Андреас каза, че заедно с фундация Пловдив 2019 са направили един обзор така на града, обиколили са целия град и са решили, че трябва да бъде по кварталите, а не да бъде някакво централно място, което да... Тоест избора, Сашо, на твой въпрос е заедно, който те са намерили заедно с ръководството на фундация Пловдив 2019. Задах този въпрос, защото Андреас, казал на жаргон уличен, си изтеглял късата клечка. Най-големите културни различия в Пловдив са в Столипиново и мисля, че там, ако беше артистичния лагер... То също има там. Да, има, но и Столипиново в Тракия. Също белгийска компания. Също белгийска трупа компания. Да, също белгийска група там. Така. Ами добре, да питам ли още или... Питай. Понеже в едно от твое интервю прочетох, че театърът, вашия театър, вашата форма на театър трябва да дарява човек с щастие, трябва да културните различия да показва и да обединява същевременно. Вие смятате ли, че в този съвременен свят на адска корупция, на страхотна дехуманизация, точно театъра е хапчето, което ще направи хората щастливи? In one of your interviews, I heard that the theater it's really full of culture, it's beautiful, it's big, it's really interesting. And is the theater the new medicine that can bring people to life? I mean, like to be more happy. To be happy. To be more happy. Yeah. I strongly believe that theater is one medicine. It's not the only one. I believe that it's a collective engagement. It's everyone that has to try to find out the way to build a society where you feel where everyone could feel comfortable. And my job and our job as artists is to do that on the artistic way, because that's our media. That's how we speak every day. That's our language. But everyone can do that. Someone that is that works in a shop has the ability to build a better world. Someone who's building a wall, he can make a choice: building a wall to separate, or building a wall to protect, and to protect the people in general. So it's not only the art; it's the thought that is the medicine, I think. Анна? Да, аз смятам, че изкуството е хапчето, но не смятам, че е единственото хапче. И смятам, че моята работа като артист е да направя каквото мога света да е по-добър, но това е работа на всеки един от нас. Дори на човека, който работи в магазин, или на този, който строи стена, за да избере дали тази стена разделя или пази хората като цяло. Удовлетворен съм. Какви са първите ти впечатления от пловдивския дъжд и от пловдивските зрители? Има ли си вече представления? What is your first appearance to the people here? I mean, like for the first days in here in the Plovdiv, how are you feeling?
Yeah. And for the rain, Et the rain, especially. for the rain especially. Especially for the rain, because recently it was raining a C'est une lot. question. Yeah. C'est beaucoup de questions. Ah oui, c'est beaucoup de questions. No, it is not the first time we come in Plovdiv. We've been here several times. Several times? Yes, we've been here 5 times, fourth time or 5, to prepare our venue. That's one thing. So the first time we came, it was just to visit town, and the weather was beautiful. People were really, really kind, and that was great. The second time we came, that was to meet Bulgarian artists, and that's how we met Anna, we met some other artists, and we made workshops with them, and that was great. And as our performance is about joy, I read somewhere, but maybe it's not true, but whatever, that the Bulgarian people were the saddest, the most sad people of the world. Well, I read that, and I just wanted to check out if that was true. So we made a survey, but it was joking survey, of course, and that was not true. Everyone has a big smile, and but like everywhere, you have people that are not happy, people that are happy, that understand and that gets into the joke. Some people don't get into the joke because it's not the moment, because they are legitimately sad or angry against something. So that's normal. Да, това не е първият път, в който Андреа си идва в България. Той идва вече няколко пъти. Първият път, когато са идвали, времето било чудесно. Те са дошли за да се запознаят с обстановката, да се запознаят с фондацията. Следващия път, втория път, реално, когато дойдоха, вече направиха работилниците. Тогава се срещнахме и запознахме, както и с още няколко артисти от България. Бил е прочел някъде, не знае дали е истина, че българите са най-тъжните хора на света. И за това правят представление за радостта, за да проверят дали това е вярно. По време на работилниците ни направихме анкета, разбира се, шегаджийска анкета на главната улица, да попитам, да проверим дали наистина е така. Съответно, не е така. Хората са си съвсем наред и щастливи, освен, нали, тези, които просто или нямаха настроение за шеги, или просто не ги разбираха. Но иначе, като цяло впечатленията са му чудесни и че смятат, че това не е истина, че българите са тъжни. Представете му, че ако българите бяха най-тъжните хора, отдавна щяха като нация да са приключили от културната карта на Европа. Кажете му и за тези 5 века робство, ако българина беше тъжен, трудно щеше да оцелее. Предайте му. If the Bulgarian people were the saddest people in the world, they would be like the end of our people, you know, yeah, the end of we will be deleted from the culture at all, like. Because we had really hard history. Just 1 minute, Ronnie. Okay. Ало, здравейте. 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 Много интересно предаване. За пръв път на 2-3 езика и дори на неразбираеми от нас неща, тъй като не всичко превеждате. Защото много трудно ни става ефир толкова бързо. Да. Но много кратък въпрос. По какъв начин такива изпълнители се финансират, по какъв начин се финансират и ако може да спомене и сумата, тъй като ако идва от пловдивчани, ние трябва да знаем колко е. Благодаря. Well, the man who was on the phone is asked, what is your budget of your performances? And yeah, especially for here, because he wants to know if, as a man for Plovdiv, he wants to know where do you get the money and how much they are. Yeah. Okay. There are 2 different answers to that. The first answer is that we, as a theatre company, whether in Trakia, Stolipinovo, or at the rowing channel where we have the Grebna Baza, where we have the Barakata collective, we decided to make free entrance. So the audience will not pay anything to enter and to see the show. The only thing that we ask is we pass the hat at the end of the performance so that people can put the money they want. Okay. Like the people in the street, like dancing or performing music. Because we wanted to do this. Now, indeed, this costs money.
So the money comes from the European Capital of Culture, which is every year a budget that is given to a city to make artistic project and cultural project for the city. So the money comes from the Europe for one thing, and the other thing is all the how do I say? All the companies that are here from France, from Italy, because we also have companies from Italy, Teatro Nucleo, from Switzerland, from Belgium, they all asked their own countries, their own government for help to come here in Plovdiv. So that's the main amount of money. That's it. Това е важно, но преведиваш. Да, на този въпрос има два отговора. Първият отговор е, че и трите обособени лагера и на Гребна база, и в Столипиново, и в Тракия са с всички представления с абсолютно свободен ход, без никакви такси. Единственото нещо, което правят е, нали, да поставят шапка на обособено място, където ако някой желае, може да остави каквато сума има възможност. Другият отговор е, че Европа дава на всички, на избраните културни столици определена сума да направят артистични представления. Съответно, тези пари, които са спонсорирали това случване, са дошли от Европа и всяка една компания отделно, дали било то от Швейцария, имаме и от Италия, имаме от Белгия, Франция, е попитала собствените си държави за помощ да стигнат до тук, нали, да ги подкрепят също по някакъв начин финансово. Така че... Тоест, за да бъдем, ако правилно разбрах, за да бъдем коректни към нашия зрител, Фондация Пловдив 2019 всъщност за този фестивал е разпределила някаква сума от тези пари, които е дала Европа. Това са европейски пари. Но основното идва от хората, които дават и от правителството на държавите, които представляват Швейцария, Белгия, Италия, които финансират местата, в които тяхните театри отиват. Vous avez visité déjà des autres villes qui sont culture de l'Europe? Дали е посетил някои други градове, които са били културни столици на определените държави? Évidemment, il faut traduire. Parce que le spectateur dit qu'on ne traduit pas tout, mais je dis que c'est dur et c'est pas possible, tous les mots. En fait, cette année, il y a une autre ville. Chaque année, il y a deux villes qui sont désignées à travers l'Europe. L'autre ville, cette année, c'est Matera en Italie. Oui, mais j'y suis pas allé. Mais avant, il n'y a pas tellement longtemps, il y a quelques années, il y avait en Belgique une ville, Mons, qui était capitale culturelle européenne et avec laquelle on a aussi travaillé un petit peu, pas beaucoup, mais voilà, moi j'ai été visiter Mons, j'habite pas très loin non plus de Mons, donc j'avais quand même une idée de ce que c'était une capitale culturelle européenne. C'est que de Mons? Il y a l'autre ville? L'autre ville, il y a Lille, en France, c'est pas très loin. Et j'ai visité Lille aussi, j'ai vu Lille. Mais ce que j'ai vu à Lille surtout, c'est ce qui restait après de la capitale culturelle européenne. C'est quoi? Eh bien, il reste plein de lieux, les maisons Folies, par exemple, qui accueillent des événements culturels, mais aussi des associations, des structures, des gens qui ont envie de proposer des événements culturels sans pour être autant des événements professionnels, mais aussi des amateurs d'art, des amateurs de culture, de danse folklorique, de musique, de dessin, de peinture. Значи Андреа споделя, че също е посещавал други столици на културата, като белгийския град Монс, френския Лил. Това, което му е направило повече впечатление, че в Лил сградите, в които са приели тогава столица на културата в Лил, са останали да приемат и други културни събития и след това, което е много важно, нали, какво ще стане с местата, които са в Пловдив, тъй като в Пловдив предполагам, че фондацията след това ще продължи да съществува по някакъв начин. Est-ce que le Plovdiv 2019 il va continuer à être comme la fondation quand fini? Ça, il faut leur poser la question. J'imagine que oui. Ce qui se passe, c'est que quand on amène pendant une année comme ça plein d'événements culturels, plein d'énergie qui vient d'ailleurs, c'est important d'entretenir cette énergie. Donc de faire en sorte que cette énergie reste dans la ville et qu'elle aide, qu'elle fasse de la ville une espèce de feu qui continue à grandir. Значи, според Андреас много е важно, след като свърши Пловдив европейска столица на културата, този огън, който
кипи в момента, да се поддържа жив и културният живот, който дава началото чрез Пловдив 2019, да продължи и след това. Коя културна, не природна, културна забележителност на Пловдив, ако можеш, би прехвърлял, би отнесъл в Белгия със себе си? Кажи да. Само бихте ли повторили въпроса, защото аз не... Ако може, коя културна, не природна, културна забележителност на Пловдив би взел със себе си обратно в Белгия, да си я има за всеки ден? Yeah, what cultural wait, just a second because I forgot the word. Анна, проведи го. What cultural thing of Plovdiv would you take with you in Belgium? Keep for you. Yeah, what would you keep? But cultural, not nature. I understood the question. But you wait for the fun. You wait for the fun. No, I already the answer on my paper here. Yeah. C'est pas possible. Написано е I like. I like. Предварително. Да. I like. No. Да, това е културно. Тогава, ако това е отговора... Не, това е отговор. Това е просто. Сега, шегува се. Да, ще има такива I like паради, смисъл деца. Да. Така на капан. Той има и в такъв парад има и като част от календара на Пловдив 2019. Аз обаче искам да отида още по-далеч провокациите си. Може ли? Да. Тъй като вашия театър е театър на предмета, на обекта, може ли Андреас, за нашите зрители, да импровизира един съвсем кратък, половин-минутен етюд, да речем с главен герой, този химикал? So, your theater is an object theater. Yes. And he wants you to try and improvise something with this object for 30 seconds. 30 seconds. 40 seconds. Can you? Can you show off to Are the you audience? able to do that now? Provocation. This is provocation. No, this camera. This is Link. So this is provocation. No, I can't improvise object theater. Because it's about a story. And it's the story of this pen. And the problem is that we had no talk together, he and I. Така, не, аз не мога да импровизирам театър на предметите. Проблема е, че... Silence. No. You to him? Okay. Good. That's a good joke. No, there is no improvisation possible. That's it for today. Не е възможно да импровизираме, това е за днес. Object theater is something very precise. We have to build stories. But this is good. I will like this because it's writing up. Perfect. Okay, a little present for you. It's her pen. It's a practice that was built from several masters in Belgium and in France. We have been working with some people, Agnès Limbos, for example, in Belgium, and she has learned us a lot. And I am the artistic director for the whole show from NOMADES, for example, but we work with other people that are more specialized in object. Audrey Dereau, for example, or France Evrard, my wife, who directs the company with me. So they are really the specialist of object theater. I'm not the best one improvising. And this was, Да, това наистина беше провокация за него. Той твърди, че не е най-добрия в това. Театъра на предметите е създаден от няколко специалисти в Белгия и във Франция. Като по този спектакъл, който те са подготвили за Пловдив 2019, са работили с един от тях. Също специалист специално по театър на предметите, неговата съпруга Франс, която също е артистичен ръководител на групата. Те двамата са артистичните ръководители. Въпреки че той е един от тях, той не би рискувал да импровизира, защото не се смята за добър в това. But I wanted to say about the culture that we would bring back to Belgium. Bringing some luggages with you I think, is not something that you decide of. You don't decide I'm going to take this or this or this. It just come true.
and you get changed after the time, and you don't know precisely where it comes from, or maybe you know, you can recognize some stuffs, but it's not that I will say, yes, I can take a technique. I've seen this technique, and I decide to transform it into my own language. This is sharing, and that is beautiful. But it's not like I'm gonna bring that and do it here like this. That it doesn't work like this. It just have to be transformed. Да, все пак би искал да отговоря на въпроса за културата, който ти му зададе. Много е хубаво да вземеш със себе си някакъв багаж, така да го кажем, но това не е нещо, което ти правиш съзнателно. Ти просто се променяш от самото преживяване. И да, би искал да кажа, че ще взема тази техника и ще я преработя, нали, по някакъв начин да е по-подходящо за нашата публика. Това е споделяне и то е нормално и красиво, но то просто самото преживяване те промени и не можеш да кажеш, да, взимам това и това е нещото, което ще взема със себе си. То просто идва само с теб. Техният формат на театър е синкретичен. Танц, музика, актьорска игра, вероятно и цирково изкуство. Какви предимства им дава това? You have very interactive theater when you do very many things. Dancing, like, singing. You have dancing, you have whatever. What is better about it? What makes it better about it? I don't understand the question. What's the best technique in the? No, because you use Yes. A lot of things. Yes. What makes it better to use a lot of things? Well, every company that is here develops its own language. Some are more on the artistic way, on the circus way, some are more on the language, some are more visual, some others are more musical or dancing. It depends of the people you meet, and it depends on what you have to, or what you want to say. But mixing the technique is a way to speak to different senses, to the ear, to the eyes, to the movement also, because Body language. The body language. The body language, because indeed, when you see someone doing something, your body reacts to that, and it's the same part of the brain that comes in action than what happens to the one you're looking at. So using different techniques make that your brain is completely active, and it wakes you up. Well, that's what I could say. Now, it's not only a question of using a technique, it's a question of using a language that will speak about what you want to say. Maybe you can say something by just using words. Or just the body language. You can say But impress, you can say the same thing with the body language. We have to choose which is the best, the best way to come over with the message. Всяка компания е изработила свой собствен език. Някой използва повече, нали, музика и танци, някой повече звук, визуални ефекти, да. Но не е това важното, нали, каква техника ще ползваш, а това, което искаш да кажеш и как да стигнеш до човека. Дори в случаите зависи от самото представление или от самата публика. Нали, когато показваш нещо, нали, ти го концентрираш в гледането. А когато ползваш микс от различни техники, ти събуждаш изцяло човека. Quelle est la chose qui unit les différentes compagnies et pourquoi ils sont d'Italie, de Suisse, de Belgique, de France et pas par exemple Danemark ou Germany comme ça? Pourquoi ils sont de ces quatre pays? Parce que... Въпросът ми е защо точно тези държави, Италия, Франция, Белгия и Швейцария, какво обединява тези компании? Защо няма, примерно, държави от, примерно, Дания, Германия или някоя друга държава? Au départ, c'est le CITI, donc le Centre international de théâtre itinérant. CITI, Centre international pour les théâtres itinérants, qui a décidé d'introduire un projet à la fondation. D'abord, c'est la fondation a demandé, avant qu'elle n'existe, mais une lettre de soutien pour que la ville soit élue
capitale culturelle européenne. Nous, on a écrit cette lettre tous ensemble. Et puis, quand la ville a été élue, on a remis un projet. Et sont membres du City près de 80 compagnies différentes. 80 compagnies 80 compagnies au total, au City. Dont des compagnies qui sont basées en Allemagne. Et il n'y a pas de compagnie au Danemark, c'est vrai. Mais il y a des compagnies qui sont en Grèce aussi. Il y a des compagnies qui sont... il y a eu des compagnies au Mexique, au Québec. Il y a des compagnies en Italie. Et donc, parmi ces 80 compagnies, 12 ont décidé de participer. Mais tout le monde n'avait pas ni l'envie, ni le temps, ni les moyens de participer à ce projet. Et donc, c'est ce collectif de 12 compagnies qui sont allés se répartir sur ces 3 sites de Гребна база, de Столипиново и de Тракия. Най-важно това, което каза Андреа, е, че има една организация City, която е ситуирана Centre international en France, която е във Франция, която има 80 компании, които членуват там, и точно тези 12 компании са решили, че трябва да участват в Пловдив 2019 и по този начин по различни градове в културни столици те с различни представления гостуват там. Dis-nous plus pour le projet Where is Joy? Да ни каже повече за проекта Къде е радостта? Къде е щастието? Eh bien, je roulais en voiture, il faisait vraiment mauvais, comme hier ou avant-hier, c'était il y a 3-4 ans. Il faisait vraiment mauvais, il pleuvait. Et alors j'avais les essuie-glaces là. Преди 3-4 години е бил в колата, така също лошо време, както и сега, и читачките така се танцували върху стъклото. Oui, c'est bon quand tu fais comme ça avec le stylo. Et ouais, j'avais pas une journée terrible. Et puis à la radio, j'entends un philosophe qui, j'ai oublié son nom, mais qui dit qui rappelait quand même que la joie, c'était un moteur fondamental pour réveiller la puissance créative des gens. Слушал е някакъв философ по радиото, на който му е забравил името, и е чул, че философ е казал, че щастието е в основата на мотора, на двигателя на организма и че трябва да развива така най-добрите чувства в един човек. Ouais, la puissance créative, mais aussi креативността в човек. Une force de vie. Силата на живота. Indispensable. Et alors, je me suis dit, c'est vrai. Il faut mettre plus de joie dans le monde. И казах си, да, това е истина, трябва да се създава, да се разпръсква повече щастие в целия свят. Alors ça veut pas dire qu'il faut faire semblant que tout va bien, hein, c'est pas vrai. On sait que tout va pas bien, c'est d'ailleurs pour ça qu'il faut plus de joie. И ясно е, че не върват нещата както ние ги искаме, затова трябва повече щастие, повече радост. Parce que s'il n'y a pas de joie et qu'on sait que tout va mal, alors ça va aller de plus en plus mal et puis ça va être fini. C'est comme tu disais, si tout le monde fait punk, alors le monde est fini. Alors c'est plus... Света ще свърши, ако няма много щастие и че нещата не върват само на добре. Mais nous on veut mettre de la joie. Donc on s'est dit да произвеждаме повече радост, щастие. Pour que tout le monde puisse relever le monde, relever la tête, se prendre en main pour dire... За да може да се държим здраво, така да се хванем в ръце и да се издигнем. Voilà, et tous ensemble. И всички заедно. Voilà. Alors voilà, on voulait travailler là-dessus. Et nous, notre langage, c'est l'espace public, le dispositif, c'est-à-dire le spectacle dans lequel les spectateurs font partie de la représentation, et le théâtre d'objets. И затова театъра на обектите, както те го наричат, в основата, в центъра на случката е и публиката. Voilà. Alors on a mélangé tout ça. Това всичко го смесваме. Et on est parti de la chose la plus ennuyante, en français on dirait, on ne va pas le dire en français. En anglais quoi? La chose la plus ennuyeuse qu'on puisse imaginer, c'est la file d'attente. C'est-à-dire quoi? Attendre. Il faut attendre. On est parti de ça. C'est-à-dire, on est parti de la file d'attente. Attendre. C'était le point de départ. Това беше в началото. Combien il est important d'être heureux, tout le monde? C'est important? Heureux, c'est difficile. Heureux, c'est difficile. Alors, c'est trop compliqué d'être... Колко е важно да бъдем щастливи, той каза, че това щастието е много сложно. Mais par contre, être joyeux, ça c'est facile. Но да бъдем радостни е лесно. Voilà, parfois pas, mais parfois c'est plus facile. Se mettre en joie, c'est se mettre en mouvement d'abord, bouger.
Първо трябва да сме в движение, да сме живи и тогава да сме... Danser, par exemple. Да танцуваме, например, и тогава да сме радости. Chanter. Да пеем. Rire. Да се смеем. Voilà. Et ça, c'est accessible. Donc, il faut faire ça. Българинът обича да чете биографии на велики хора. От биографията на Молиер, също пътуващ актьор, директор на пътуваща трупа. Знаем, че общия бит на една такава трупа поставя актьорите в по-различна ситуация, женят се, развеждат се. Как стоят нещата при тях? Нека някои подробности да разкри за нашите зрители. So Bulgarian people love to read biography. So Molière was also a traveling theater director, and we know that in this type of living, traveling, we will get into very difficult and different situation about marriage and divorce and whatever. So give us something spicy. Well, spicy. We work with one girl, Charlotte, and she met a boyfriend in our company. They have now 2 children. France and we work now for 20 years almost together, and we still live together. So maybe this is very spicy. And the rest, we're just families, and we have children. We go, sometimes children do not go every day to school because they are on the road with us, but they learn a lot with being with us on the road. I remember I was rehearsing a show in France, and I played a drunk musician. That was my character. The performance. I was supposed to be a drunk musician, so we were rehearsing, and I played a kind of tuba. And my daughter, she was 5 years old, and she was sitting there in the theater, and she was very small. And it was school holiday, so she did not go to school that day because it was school holiday. She was with us, and an old lady, good, well dressed. It was for the theater. Came to her. And she looked at her, and she looked at me, and she said to my daughter, "And don't you go to school?" And it was school holiday. So my daughter, she said, "No." And the lady, she said, "Oh, poor child. He doesn't even go to school." And with the father was drunk. But I was playing drunk. Така. Значи, има едно момиче, с което работят, казва се Шарлот. Тя се е срещнала с съпруга си в тяхната компания, който също е работил. Сега те имат 2 деца. Другото така от кухнята е, че той работи с съпругата си вече 20 години и все още са заедно. Да, много често се случва децата да не ходят на училище, защото пътуват с тях, но те се грижат за това те да се учат и да научат нещо от цялото нещо. Например, разказа една история, когато е бил на репетиции, е трябвало да играе пиян музикант и е бил на сцената и дъщеря му, която тогава е била на 5 години, малка, седяла в публиката и си е смучила пръста, така както той показа. Е била с него, защото е бил почивен ден, не са били на училище. И е влязла някаква госпожа за театъра, нали, така добре облечена, подготвена. Видяла е детето и е казала: "А ти не беше ли на училище днес?" И момичето, нали, не. И тя: "Горкото момиче. И бащата пиян." Стигам до извода, само секунда от тази история, че и във Франция и навсякъде по света има много будни пенсионери. Ана, преди да се върнем към Андреас, защото стават малко минути до края, да се върнем малко към тебе и накрая ще завършим с Андреас. Добре. Как виждаш твоето бъдеще в България, допира до тази различна култура, до тези различни хора? Прави ли ти света по-отворен, по-интересен и изобщо какво ти променя светогледа, като контактуваш с различна култура и с различни хора от българите? Интересен въпрос. Аз съм завършила актьорско майсторство и съм актриса по тепия, така да се каже. Но важно решение, което взех за себе си, когато завърших, е, че не искам да работя в театър. Искам да се занимавам с театър, но не искам да работя в театър. Искам
да съм в живия театър. И това, което те направиха за мен, е да ми го покажат. По принцип, ние имаме неправителствена организация, заедно с мои приятели и близки, също театрали, театър на отговорността. Още сме много млади, на няколко години правим всяка година фестивал на есен тук в Пловдив, на един по-нетипичен, по-нестандартен и непознат за пловдивчанен театър, т.е. документален театър, който е по истинска истории, с така на различни места, не в театрални зали, които по-раздвижен. Защо ли го нарекохте театър на отговорността? Да. Защото всеки трябва да поеме своята отговорност. И всъщност никога не бях срещала пътуващ театър. Това ми е било винаги много интересно и любопитно, но ние в България, поне аз, не знам да има такъв театър. И те създадоха в мен тази мечта да имаме такъв театър и го оживиха по съвсем друг начин. Просто тази връзка, за която ви казахме с публиката, как всичко е живо и се случва в момента и ти не си актьор и те да са публиката, ние всички сме заедно и начинът, по който живеят заедно, пътуват заедно, това е толкова романтично, бих казала дори, и наистина разбирам как въображението няма как да спре при тези хора. А къде виждаш твоето бъдеще? Моето бъдеще, не знам, може би някой ден част от Сити. Част от Сити. I'm saying that I imagine they ask me for my future, what I see my future with, and I say maybe, probably someday part of City. Последен много кратък въпрос към Андреас. На 10-ти разбрах, че ще има финален парад на главната улица. Каква е амбицията им? Това шествие да прерасне в един спонтанен карнавал или просто да си вземат довиждане с Пловдив, с главната улица? So he's asking about the parade. Yes. He heard of it, and he wants to know what you think it will be. You want it to grow into some kind of carnival, or you want it to be a goodbye to the city? It is a goodbye to the city, and it's also a part of the culture we're going to take with us. Because we're not building this parade on our own. All the sites, the three sites, Grebna Baza, Trakya and Stolipinovo, they are working to build this parade with the habitants. So now we have workshops every day, and all the workshops are dedicated to build the material that will be used in the parade, and indeed it's a goodbye to the city. Because well, we've been hosted, we will have been hosted during 10 days, and we really want to greet the people we met. So we're going to start from our sites, we're going to join in the park, and we're going to start from the fountain, close to the mayor's office, and then from there we're going to go to we're going to go on this big avenue, walking avenue, on the parade. As a goodbye to the city. Да, това е по-скоро сбогуване с града. В момента текат работилници, които подготвят материалите, които ще са част от този парад. Например, в нашия имаме изготвяне на знамена, които децата рисуват, възрастния, който иска да се включи и всякакви други неща. Те всички ще участват в парада. И този парад ще представлява всяка една от компаниите от Гребна база, от Столипиново и от Тракия ще тръгне по посока центъра, ще се срещнем с дърваните и ще минем цялата главна заедно, за да се сбогуваме с града, тъй като сега ние посрещаме в лагера, сега искаме да кажем чао. Est-ce que tu vas revenir encore de Plovdiv? Дали ще се върне някой отново в Пловдив? Oui. Pourquoi? Parce que c'est une belle ville, parce que c'est chaleureux, parce que j'aime bien et j'adore les baklava. Et tu as vu que de Plovdiv ou les autres, le Rhodope, les montagnes, la mer? J'ai pas encore eu le temps parce que chaque fois qu'on est venu, c'est vraiment pour le travail, pour rencontrer la fondation, pour rencontrer les artistes, pour rencontrer des associations aussi, différents centres culturels, pour répéter, pour repérer les endroits. Donc on a vraiment, chaque fois qu'on est venu, on a beaucoup voyagé dans la ville. Quand on a fait un workshop aussi, on a avec Anna et les autres, on a visité, enfin on a travaillé dans plusieurs quartiers du centre-ville. Mais là maintenant, moi j'ai envie de revenir pour passer des vacances et pour visiter le pays un petit peu quand même.
Андреас каза, че с най-голямо удоволствие би се върнал отново в Пловдив и би го посетил, но вече не по работа, тъй като винаги когато идва има срещи с артисти като Ана, има с фундацията по работа и не му остава време. Чувал, че Родопец е много красива планина, че има много хубави места, пещери за Черно море, в предварителен разговор ни спомена, че също е чувал, така че с най-голямо удоволствие би посетил. И последен въпрос, Мира, питай го дали иска да каже нещо, което не сме го питали до сега. Do you want to say something that we didn't ask? The final As a question. conclusion. Final question. And of course, we have 2 minutes more, and I want to have a 1 final minute. question. Yes, yes, Yeah. okay. Just to say that traveling theater is really close to the concerns of the world, and well, one of the concerns is how to build humanity. And that's why we're really working about, we are working about joy, but when the Swiss work about Odyssey, they speak about what traveling can bring to the people. When the Nouveau Disparus speak about a Roma family, they speak about migration. When Les Chemins, Théâtre des Chemins speak about music, they speak about common language, so that's really what we want to do. Ана, кратък превод. Това, което искам да кажа, че концепцията на пътуващия театър е близка до нещата от живота. Да, ние можем да говорим за радостта, но всъщност нали, казваме, че тя се намира някъде извън зоната на комфорта. Да, другата компания ни показва Одисей, но всъщност ни говори за нещата, как се случват за пътуването в живота. Живота като път. Да, артистите, които пеят и танцуват, всъщност говорят за езиците, за различните езици. Има компания, която се занимава с ромите, тя всъщност говори пък за миграцията. И това всичко са неща от живота, по един друг начин изказани. Окей, това беше. Данкишен. Това беше, уважаеми зрители, за днеска, за да посетите интересните събития на Каравана Фест. Нали така бях Каравана? Пловдив, Каравана, Пловдив. Пловдив, Каравана. В сайта на Пловдив 2019 ще намерите всички събития, които включително и днес има събития през цялата седмица. Разбрахте, на 10 юни 16 часа през целият централен площад ще мине финалния апарат. А ние с вас отново, с целият екип с Сашо, ще се видим в четвъртък отново с спортна трибуна. Приятна и успешна седмица на всички! Пожалуйста.